Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. Ще се минаваме квестовете. Да, ще играем на Brawl Stars, ще минаваме квестовете. Първо сега ще играем с Q на Dual Showdown. Нека почваме. Аре бе. Като знам колко бавно ми зарежда, направо се гръмвам. Добре, сега ще да малко по-назам. Така по-добре ли е, бай? Така мисля, че по-добре. Не бе, човек, кога ще ми зареди, бе? Аз пари. Не, брат. Сега ще чакаме 3 години. Рестартирах тъпата игра. И сега чакам да ми зарежда, ама то като знам колко бавно ми зарежда. Няма да стане скоро сигурно. И някак си ми брат, аз дори не съм играл с Емс. Исках да играя с Тю. И ще направя другото видео на Brawl Stars, мисля. Вдигам на Емс на 25 ранг видео. Часове. Ес, зареди. Добре, почвам. Сега трябва да ги убия. Не, всъщност не знам дали ще мога да ги убия. Сега не е супер. Да си заредя Даша. Майка му, то съм умряла. Сега трябва да се реално. Да, човек, умрях естествено. Аз съм слаб. Както днес. Добре, нищо. Сега се стегна. И мисля и да направя клан, когато имам пари. Чеки. Интернета! Защо нямам интернет? Гледай, човек, то ме връща назад! Стига! Не, моля те, моля те. Моля си интернет, човек. Не, интернет! Гарен интернет. Брат, защо? Не, брат, няма да съм с интернет. Мобилните си пускам. Съм умрял. What the fuck, аз още съм жив. Майко. Умрях. Сега то ще умре, то пак е опримо. Бягай, бе! Добре, поне умри. Шоудаун. Моля да направи нещо, бе, опримо. Добре, сега трябва да убием другия. Добре, супер, победа. Дори не знам как не му биха, като бях на това. Като ме беше изкарал от играта. Естествено. Добре, давай. Почвам. Най-много ги мразя такива деца АФК. Добре, то с нея АФК. Трябва да взема този кутийка. И най-горченото е, че връщат мегабоксовете. Поне връщат една кутийка. Не ми пука, просто искам да има някаква кутийка. Аз исках да върнат и биг боксовете и другите такива от другите боксове, ама няма да стане.
видя супера. Не, умрях. Оф, тия тапанари идват. Хора, тия са. Другите шмарки идват. Еми, продължаваме да играем. То спък прави там. Добре. Продължавам да се минавам. Кое стоите? Това видео ще стане много дълго. Не, колко там мръсен тъп ма уби, хора. Ох, мале, то тик е бахти слабака. Хора, то тик е бахти слабака, бе, човек. Брат, защо тик е толкова слаб? Хора, много е слаб този стик, бе. Минус 2 купи. Естествено, че ще много ви купи, бе, хора. Ма на мен не пука, че има рожден ден, майка си. Добре, Стевчо. Сега продължаваме да играем. То видеото ще стане 2 часа, бе. Мокне ти, бе. Продължаваме, хора, да играем. Сега. То ступанар, гаден, мръсен, долен. Циганин. Мен много повече ми хареса да карам кола. Мама ти, как ще да умра? Не, вчера беше... Мале, той карал за малко да... Мъкни! За малко да умра, хора. Ти снимаш ли? Да. Добре, убихме го. Няма да ме убиеш, няма да ме застреляш, майка ти ще... Аз го... Как го убих? Сигурно от праднята го убих. Сигурно с огъня го убих. О, yes, шоудаун. Ще не играш с Емс, да ти маха и парчарча. Дед го има. Следващото видео ще играя с Емс. Ма колко струва хайперчарча? Мрях. Колко струва хайперчарча? 5000 парички. Коинс. Сега този брок ще се насери и ще му иба мамата. Кебабчета. Малко. Какво? Ще ли се наси с Митко малко? Той беше сам. Хора, не карам някъде. Нямаше място. Добре, браво, Брока. Ма ти се не със... Брока го уби. Не искам да гледам лицето на снимката. Много е грозен брок. Не, чакай, не искам текси. После ще излезе, ще отворя стартрупа. Или пуснаха на този скин, не знам за... Ай, пак да караме до там. Продължаваме. Не пипнах е това, какво е това. Може да карам личника. Не питам какво. Може да карам личника. Продължаваме. Тикто отваряме. Тихто, може да карам личника, да. Не, защо? Не може да караш тротинетката. Не, я да просто. Хора, тези тук са много зле. Монът. Давай, бе, Франк, помогни ми малко, бе, Франк. Монът. Ей, Франк, мръсен долен. Така. Градки. Кебабчета. Ако искаш, карай. Мирише да кебабчета, бе, хора. И ми се приядоха кебабчета, като говоря за кебабчета. На мен ми се... Аз за сладолед. Не! Като видя сладоледа, приятели. Сега го казва! Сладолед. Не! Сладолед. Заради тебе умрях. Заради тъпият сладолед. А, Гледа, дойде му. Майка, къде е Стевчо? Моля те, нещо ми дай. Естествено, че ми даде реал. Тук дръп. Оф, бе, хора. Колко хора ще поканите? Оф. Бе, искам пусках игра! Колко хора ще поканите? 0. Жигана се да. Искаш ли аната? Ай, стига го размаха от този чехала, бе. Ау! Той ме би с чехала. Благодаря за вятъра. Ма той ме наби с чехала. Ама той ми направи вятъра да мене, ако ми прави. Вятърна пишка. Вятър. За мен не ми е грешно. Ти изпитен ли си няма? Не мога да... Не мога само. Давай. Моля. Не, Меги, не му дава якъл, бе. Не му дава якъл на този. Джапанката. Стефан Джапанката. Стефан, господи. Ще му викам вече Стефан Джапанката след чупата му Нино. Гадняр, направи ми приятел. Ти нали викаш чупапи му Нино, Коста пич? Викаш го.
Брат, аз дори не знаех, че съм в отбор с Джаки. Той е толкова тъп от това Джаки. Аз ще умре Джакито. Не, няма да умре. Добре, дай да се стисне. Не, защо? Добре, спирам. Ти кога ще ходиш на Да ми стиснеш пишката ли? Не, да си стиснем ръце. Искам не да ти кажа. Давай. Стефчо, може ли да си Да ме гадно. Ето, стискам ти ръката. Чакай. Стефан Джапанката. Айде. Добре, остана с Заведи го на тебе. О, мисля това да бъде от видеото, защото той тук ме притиска тайчал. Аре бе.